А, тук. Он е леопард, май. Като леопард седи. Леопард седи. Гледай сега, как ще го приближа. Гледай от тук. Телефона гледай. По-яко виждаш, нали? Очите гледай. Виж как вика пълна. Като се ядоса, вика пълна. Вижда ли нас? Не те вижда, ама. Сега гледа. Виж телефона. Сега гледа, виж. Сега гледа. Ако звере... Го си кача на колко друго месо, само да може да изляза тук. Всички ти ги взям. Другото какво прави? Спи ли? Другото е мъжко. Това е по-килево. Това е по-килево, но по... така огоено. Много ще го притна, бе. Как ще обидиш? Не, аз няма това само... Просто гледате съм, че притна, че притна тази гърба така е така. Ама няма да пусна. Няма да ми толкова бързо, няма да ми взе толкова бързо. Може да ми взе, само да пусна. Ти няма да разбереш как. Само да ръмжи, направо ще се оплаши. Той не стана, ще ми той не стана, ли? Ще ми той не стана.